Здравейте, приятели! Сега искам да ви покажа офиса на Bulgarian Language Institute в Катманду и да ви запозная с нашата рецепционистка. Здравей! Как си? Много добре. А ти как си? И аз така. Как се казваш? Аз съм Вална от Непал. От Непал. Благодаря ти. Аз продължавам. Хайде! Така, тук провеждаме индивидуални консултации. Това не е класната стая, която сега ще ви покажа. А това ми е офиса, където се занимавам с самите неща, свързани с бизнеса. Така, нека ви покажа и класната стая, която е направена по европейски стандарт. Жена ми е експерт в МОН, съответно от нея взехме идеи какво и как да се направи, като съответно едно от нещата, които са нечувани тук, е чинове за двама. Тук обикновено седят по трима, като тези чинове бяха направени по поръчка за нас и са по-големи и по-качествени от това, което е стандартът тук. Сега имаме и дигитална интерактивна дъска, с която провеждаме уроците. Примерно това е от последния урок, като учи ги на някакви важни неща, които ще са им полезни, когато каснат. Как да си вземе някаква храна, как да си поръча нещо, като имахме закуска, обяд, вечеря. Вчера и вечеря се оказа, че им е трудно и го практикувахме допълнително. И естествено вчера, днес, утре и храни, които знам, че ядем и в България, ядат и тук в Непал. Яйца, супа, пилешко, рис, салата. Тук също се ядат много по-ничка. Разказах им за баница, съответно имат и баничка и баничка с боза.